Тарас Певичка, казвам се да Сорска парк. Представяме се, че тичаме в един голям и хубав парк в една горичка. По един голям, хубав, широк път. Но по път има най-различни препятствия, които ние трябва да преодолеем, за да не се нараним. Например, както си тичаме, може да има голям, остър камък. И за да не се спънем в него, да не се отдахме да падаме, щом кажа камък, топ, прескачваме. Или ако има голяма дупка или локва, ги прескачваме. А ако има други препятствия, например, идваме в количката, има какво много, в гората има дървета. За да не се ударим в някой дърво, щом кажа наляво, минаваме наляво. После, щом кажа надясно, минаваме надясно. А сега вие ми кажете, знаете ли какви плодове растат от дърве? Какви? Слушам. Точно яблоки, други черешки, грозде. Грозното не е на дърве. Какво? Праскови, да. Да, що кажем от тия плодове, скачаме и си взимаме. За нас е нищо в кревата, в гората. Растат едни малки сладки червени ягоди. Щом кажа ягоди, трябва и си взимаме. А сега започваме да тичаме на място. Тичаме леко, тичаме. Поредния широк път. Леко, леко, още малко. Пътя е равен. А след малко пътя слиза надолу и ние тичаме по-бързо. По-бързо. Yeah.